Здравей, България! Бело Але е залепена до гаражи в Благоевград. Ще видите, че и такова чудо има. За нестандартното строително решение ни сигнализираха хора от града, според които това нещо е опасно, тъй като при отваряне на гаражните врати или изкарване на автомобилите може да се стигне и до неравен сблъсък с велосипедист обаче. Сега, дали това е така, ще провери Румен Бахов, който е на място. Той ще ни покаже как изглежда тази велоалея. Тя, освен на подходящо място, е много широка и удобна. Явно всичко е съблюдавано. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Здравейте, Ади и Вики! Здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова. Точно така. Въоръжение, разбира се, с микрофони, с рулетка, защо ще стане ясно малко по-късно. Се намирам на красивата Благоевградска улица Даме Груев и съм застанал до гаража си. Сега ще помоля колегата да покаже мъжа в далечината, който се кани да си отваря гаража. Ето този господин ще си отваря гаража, вероятно за да извади свой автомобил. Но, докато той извършва това действие, аз да покажа как аз тази сутрин символично отворих този гараж. Да, ето господинът си отваря гаража, но ето аз отварям тази врата. Момент, госпожо заместник кмет Емилия Тунева, инженер Емилия Тунева, заместник кмет по строителството и сигурността. Та, госпожо заместник кмет, добро утро още веднъж. Добре дошла в ефира на Нова. Отварям си вратата на гаража. И част от тази врата, и ако всъщност съм велосипедист и идвам тук, аз стопанина на този гараж внезапно отворил вратата, следва челен сблъсък между врата на гараж, здрава метална соц врата, здрав пинкел, пернишки и велосипедист. Сблъсък между врата на гараж и велосипедист. Значи няма как да стане сблъсък. Защо? Тъй като вие, когато дойдете да застанете, вие заставате на велоалея, велосипедиста ви вижда. Смисъл, велосипедиста вижда, че отварям вратата? Да, вижда. А ако съм... После момента. Вратата се отваря и тя не пречи на велосипедиста. Ние ще поставим знаци, указателни. Чакайте само, обърнете се към това, че се гоним в момента. Значи ще се поставят всякакви указателни табели, ще се сигнализира, велосипедистите ще знаят, че тук има гараж. Така че всичко е... Добре, но съгласете се с мен още веднъж и няма да настоявам повече. Ето и уважаемите зрители да видят, тази врата е върху велоалеята. Да. Аз съм вътре, извинявайте, уважаеми зрители, госпожо заместник кмет, затварям се за малко. О, стоял съм цял ден и съм се ремонтирал хладилника и внезапно си отварям вратата, за да изляза. Значи тук трябва да бъде гараж, не да си ремонтирате хладилника. Както виждам, този гараж в момента не се използва по предназначение. Тук трябва да има автомобил, той в момента се използва за склад. Сега, колко челно изблъстите между врати на гаража и велосипедистите ще има, предстои да разберем? Не, има. Добре, сега искам само да ви питам. Сега велоалеята е проектирана така. Нека само да си задам въпроса. Сега, тя е проектирана така, но забележете. Тук има здрав асфалт. Фирмата извършител кърти този асфалт, изкопава ей онзи ров, след което слага бордюри и слага нов асфалт, вместо да разчертая велоалея върху асфалта. Значи проектът е проектиран по предна оперативна програма 2007-2013 година. Сега се реализира проекта вече по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. Приоритет на ОС 1 – градска среда. Ние изпълняваме в този проект са 4 под обекта. Един от който е велоалеята, не е само тази велоалея. Ама защо има бордюр тук, не мога да разбера? Сега, проектът е одобрен от всички инстанции. Наредбата позволява по този начин да се изгради велоалеята. Това е по-безопасният начин за изграждане и направена така. Добре, ние изпълняваме проект. Да, сега пак ще ви питам, извинявайте, аз като лаик да ви попитам. Значи имаме здрав асфалт. Идва машина, която изкопава здравия асфалт, след което слага два бордюра, ето тук и малко хаотично понаслагва асфалт, след което пък вие докарвате нов асфалт на мястото на здравия изкопан асфалт, за да направите велоалея, ограничена от два реда бордюри, а доколкото разбрах, това не било бордюра, било? Не, цялата велоалея не е в асфалт. Нататък имаме и в зелени площи минава, така че тя е проектирана като цяло. По този начин, това е пътен бордюр, който ограничава. Това? Да, това е пътен бордюр. Ама защо е необходим този пътен бордюр? Казвам ви, това позволява наредбата, така е проектиран проектът и така ще се изпълни. Добре, искам само да ви питам, когато тази велоалея бъде изградена, тя по някакъв начин ще бъде ли отсветена, за да става ясно? Ще бъде маркирана, да. Все още е в период на изграждане, ще бъде сложена вертикална и хоризонтална маркировка, така че указателните... Добре, може ли с вас да се
приближи малко по-надолу, за да стане ясно на уважаемите зрители, защото аз може би някакси не мога да обясня в това ранно благоевградско утро. Тук има бордюри. Сега, ето тук, уважаеми зрители, аз се подпирам на тази рулетка. Тя ми е... Нищо не разбирам. Строителство. Да, неща сте първо сега... Да, тук асфалта е здрав. Да. Ама вие го купаете. Значи, обясних ви, че трябва да се поставят бордюри и да се изгради нова велоалея. Ние изпълняваме проект. Да. Сега, извинявайте. Това ще се почисти всичко, ще се направи здрава основа отдолу. А колко струва един бордюр? Не мога. Добре, няма да изпадем в ския подробности. Значи, този здрави асфалт го изкопаваме. На негово място слагаме някакъв друг асфалт, за да може да оформим велодрем. Да. Сега, и благодаря ви в края на нашето включване. Отново да покажем вратата, моля ви. Сега, госпожо заместник, нека с вас да затворим вратата на тези щастливи благоевградчани, които имат удоволствието вратата им да бъде затворена, за да не цепне каската, както се казва на някакъв велосипедист. Моля ви само да влезете от вътрешна страна и внезапно да отворите. Да. Това е гараж. Да. Той не трябва да бъде вътре. Разбрах. Идва, отваря отвън вратата, изважда си колата и затваря. Няма работа вътре в гараж. Разбрах. При условие, ако толкова държи да бъде вътре, вратата му може да се отваря до... Това е факт, да. Това е факт. Искам на всички, които имат гаражи тук, да им кажа, когато си отваряте вратите, ги отваряйте по начин, по който да не пречат на преминаващите. Има табели, които ще указват на велосипедистите, че тук има гаражи, да се внимава. Благодаря ви. Госпожа Емилия, инженер Емилия Тунева, заместник кмет по строителство и сигурност на община Благоевград, която ме покани да пием кафе след нашето включване. Да, разбира се. Благодарим ти. Най-ни хареса указанието от зам кмета, че кой каква работа има в собствения си гараж и колко време има право да я върши вътре. А на мен всичко ми хареса.